Иван Стоянов. Прекрасно центриране и гол. 1-0 за Лудогорец. Това, което изглеждаше логично, се случи. Иван Стоянов може би да не бе и чак толкова активен през втората част, колкото през цялото първо полувреме, но първият път, в който му бе позволено да пробие по фланга и да центрира, той достави великолепно центриране за Марселиньо и бразилеца открива резултата в полза на Лудогорец. Ето и щастливия миг за Кирил Домусчиев и за фановете на Лудогорец. Вълшебната футболна приказка в Разград продължава. 1-0 срещу клуб като Динамо Загреб все още не означава класиране за третия предварителен кръг по Шампионската лига, защото, разбира се, предстои изключително тежък реванш в Загреб. Да не говорим за оставащите минути до края на тази среща, но великолепният футбол, който Лудогорец показва, изключителното самочувствие и гола, който тук води до преднина в резултата. Прекрасно изпълнение с глава на Марселиньо са поводи за изключителен оптимизъм. Марселиньо, който успя да се разпише и в матча за Суперкупата. Човека също така, който вкара 2 гола за Лудогорец срещу Локомотив Пловдив в финала за Купата на България. Сега вкарва и историческия първи европейски клуб за отбора в неговия дебют на континенталната сцена. Вида. Там е Самир. И изравняване на резултата. Тъжен момент за Лудогорец в добавеното време на срещата. Отличното отиграване на Самир наистина и Вида. Двама бяха играчите, които се оказаха срещу Урош Голубович в тази ситуация. Може би не Вида, Анте Рукавина, който успя да докосне